Какво става, хора? Аз съм много голя сега и ще правим фулни предизвикателства. Да, чакайте, много пържахме, много светите да се бъде. И да, в момента ще правим фулни предизвикателства. Една секунда. Добре, хора, с тези две топчета също ще удрям. Ще удрям 10 пъти общо. Нали виждате? Чек също и как беше. Ето, тези. Виждат се. Е там. Да. Първа топка. Не стана. Не стана. Да има. Аз тея. Ева, колко? Не, майка. Съдействието. Аз бих ли? Не знам, мои 10 пъти. Ох, скъпи. Добре, поне един път да се остряма. Се правя тук на идиот. Стига, бе. Я тук ще го оцеля. Става... боли крака. От тенис. Съдържането на... Това видео нямаше да може да сниме толкова много топки, примерно. Да, от Теди са ми такова и от някои други магазини. От Теди имам 3. Хора, имам 12 пъти да вкарам ето тази. Тук врата. Ето е. Ето е. Тук. Да. Тези топки. Значи почваме с Теди. Айде, колкото го вкарам, толкова лайки трябва да дадете. Толкова лайки съм събрал това видео. Една. Нищо. Една. Поне. Две. Три. Ставаме се. Две. Четири. О, 5! 5! 4, 5 и колко? Да, 4. Fuck! Дай да ги метаме. Аре, ще бия една допълнителна. Няма да се. Колко? 4, 5, 4. Да са по-малко. Да искам повече. Фак. 4, 5, има 4 бака. Да, 4. Айде де. Мале, бих си тедитата. Бих си трите от Теди. Айде 5. Айде 6. Ако вкарам и 7, се заслужава 7 лайка. Това видео. Чит 7. Чит 5999. 6 нищо. И да.
Следващото нещо, хора, ще е, няма да спираме пауза. Почваме с задни ножици. Върху и трябва целя. Нали виждате тези конуси? Ето тези. Чакайте само. И тези ще ги сложа там. И ще почнем да целиме. Ще почнем да биеме задни ножици. Имах предвид. Да, тук почваме задни ножици. Пламах. Нищо ми няма, аз съм мъж. Аз съм жена. Бързо може да видите. Дайте хора, втори опит. Според вас ще успея ли? Аз ще направим 5 опита. Стига много! Гледате ли истинска? Колко бих? 3. Фана и задно улица. Могарите ще го дай последна. Която според мен трябва. Гол. Четвърто предизвикателство ще е... Познайте. Имате 5 секунди да познаете. 5, 4, 3, 2, 1 и то е... Шут. Не, ще ви кажа честно. Правим примерно така, вижте. Така колкото моят повече пъти, ама редувам и двата крака. Знаете ли какво, ще ви го покажа как е то. И сега ще го покажа точно кое още. Да, така. Почваме и така велитаме. И така без да спираме, редувам двата крака. Това не се вижда. Чакайте, ще го сложа малко по-ниско. По-нисичко. Примерно и... няма да се вижда. Ай, тук на земята, бе. Съм тъп и обърхан. Ще го направим за 3 пъти. Ето. Ей, така и точно. 2, 3, 7, 8, 9, 12, 17, 18. Дай точно. И сега ако направя 20, ще видите. Знаете тока. Малко да го надувах. Аз се опитам да запазя кожа. Не знам. И да, хора. Това от мен ще направим 4 предизвикателства. Правихме ги. Това от мен за следващото видео. Ако ви хареса, не се абонирайте за канала. Лайкнете това видео. А от мен, чао!